Затворите очите и кажете: Боже, прости на мене грешника всичките ми грехове, бунта, неверието, прости ми, Боже. Аз приемам Божия Син Исус Христос за мой Господ и Спасител. Вярвам, че Исус е единственият път към Бога, който умря за мен на дървения кръст и понесе моите грехове и възкръсна от смъртта, за да бъда оправдан и да имам вечен живот. Прости ми, Боже, аз се покайвам за греховете си. Спаси душата ми. Дай ми дара на вечния живот. Предавам се в Твоите ръце. От днес и завинаги. Изпълни ме със Святия Дух. Дай ми сила да живея за Теб и да Ти бъда верен за винаги. В името на Исус Ти благодаря. Амин, Господи. Благодаря Ти, Господи. Слава на Бога.